Сега наливаме водата. За колко души си готвила най-много? На ученичество и по 500. 500. Това значи поне 1000 кюфтета. Да, пържими и за закуска павилиони обслужваме. Но с 11-12 души персонал сме работили. Аз бях втори майстор, двама майстори, с двама помощника. Още малко водичка може да сложим. Домашния вкус и аромат се усеща отдалече. Да. Може дори до търговище да се усети това, което ври Сега. в нашата открита кухня тук. Велики Да Преслав. поговори малко сега. Ще нарежем и престои време джоджан. Може да ми позволиш да направя Да. това. Ето тук, вместо теб. Колко Да. листенца? Почти всички я. Толкова много. Да. 1, 2, 3, 4, 5. Достатъчно е. 5 стръкчета. Да. Само листенцата или Цялото. Всичко си е подправка, ароматна. Да. Ето това ме впечатлява, че слагаш джоджен на свинско Да. месо. Те са от Да. свинска Не, кама. това е при нас, кюфтетата. това е подправката. И за свинско, не само за агне. Не. А за риба? За риба дифисил. Съвсем друго. Девесил. Да. Дава 9 сили. Да. Нали? Той на рибаната чорба. Да всичкото то е риба. Всичката риба с девесил става. Да. Нарязах го. Още някакви поръчки, моля? Ние сос сложихме ли в яденето? Не. Естествено, че не сме. По-малко, защото кюфтетата са... Майстора следи. Няма как да пропуснем султа. Да. Сега Да, можем да обръшнеме кюфтенцата. Наученото не се забравя. Еми, И един философски въпрос, който много ме вълнува. Какви качества трябва да притежава едно младо момче или момиче, което иска да стане професионален готвач? трябва да умее всичко. Да се подреди, във всичко да се подреди. В чистота, в умение, във всичко. Да умее всичко да прави. Тези качества са много важни. Най-важни са те. И тогава вече може да станеш Калфа. и добър готвач. Уста, майстър. Да. Както си му е реда, пускаме кюфтенцата във врящия или леко кръстцос. Искаш да увелича ли? Малко да го увеличиме. Време е. Да не се Да не се разпаднат. разпаднат. Веднага. Много е бърз. Котлона много бързо загрява, така че няма какво да ни плаши. А домата? Сега ще го приготвим и него, ще го обелиме. Аз ти добавям и последните кюфтенца. Да. Ти по колко си слагаш порцията? Аз примерно бих хапнал 4 от тези. С този размер. Ами аз с толкова си хапвам. Колко от 4 и ти? На столовете по 2 се слагам, а в семейството зависи според. Гладния Да. човек. Да. Ето, намаляваме. Да слагаме ли джоджена или по-късно ще Сега го... ще го сложим и него вече. Виж ти, аз пък винаги слагах чубрица на тази манджа. Чубрица само в каймата. На соса много джоджен. И остана сега да нарежа домата на малки купчета. Да го беля ли? Да. Ами готови сме, виж, доматчето го нарязах. Мисля, че така е добре. Да. Смело пускаме. Сякаш малко водичка ще иска. Веднага наливаме топла язовирна водица. Смятам достатъчно. Да. Да не стане пък Сега, супа. Да. Точно това Преславска е. Сега кюфтяна гъстите манджи. чорба. Да. Шулчица сега да вкусим и Ти ли ще опиташ? служи. Тя вече може и ти да опита с тази слъжица. Да, я Тя да е- видя. С Той има несъмнена друга. С нея. Да. да опитаме. То ще поеме вече. Браво! Големи майстори сме. Да.
Колко хубаво стана. Чудно. Сега магданоза вече може да го нарежем. Добре. Колко искаш? Колко стръкчета трябват? Всичкия. Браво, с много подправки се готви. Да, с много такива. С тези зелените подправки много ги ползваме. Магданоз, копър, джоджен и Да. дефицил за рибена чорба. Да. На какво друго подхожда тази миризма? На боб се слага пак по-малко. На постните супи пак може да сложиш, на картофена, на доматена. Тя е универсална подправка. Да. И последен въпрос, преди да запишем рецептата. Аз си пиша рецептите. Да, редовно. много хубаво. Че забравя понякога. Е. Млад съм, но не винаги помня. Ма че да са една рецепта. Да, 5000 станаха, но както и да е, друго исках да питам. Казаха ми, че има една балканска меродия тук или планинска... Чаирска. Чаирска ли? Да. И на тъс, той ядене се слага от нея. Тя има ли друго име? Миродия се казва тя. Винаги. Миродия. И тя е само тук по този Да, край. и на дробеното се слага от нея миродия. На кифтетата на яхниката се слага. Винаги. Аз си я сея винаги в градината, след това си я стривам. Има даже дъщерята има вкъщи, ама от нея забравим да донесем. Да, тя става много. Малък. Шарена сол, като дет правиш. Тя даже продават на пазара, казват го с миндух. И аз това предположих, че е сминдух, Да, но един колега да. каза, че май не е сминдух, а пък Да, на мен на да. това ми заприлича. Да, тя е от... Има, те са два вида, казват, едната чаирска, другата в къщи. Крива миродия и казват. Кривата меродия е домашната, а чаирската е от... Да. от... Вече той, не знам, виж, Планината. ще ли е готова. Не, още малко ще Трябва да поври да стане за ядене. И да го захупим на бавен огън Да, да си да си къкри. го набавим. И какъв е последният ти съвет, че може да се изпече ястието, не само да се вари, нали? От караванка. Малка караванка. Има се предвид квадратна или правоъгълната вичка. Тавичка, Това е правоъгълна, караванка. се слага и самята във фурната. Караванка чайка, Че ако е в марката чайка. столовете, в ресторантите, яденето винаги го печено в фурните. Винаги във фурните. Да, добре познатата Да. стара пещ Пауталия. Приятели, можем да видим сега кюфтяната яхния с всички подробности и подправки. Кюфтяна яхния. 500 грама кайма. 5-6 глави кромит лук. 1 чайна чаша ориз. 1 домат. 1 морков. 1 чушка. 5 стръка джоджен. 6-8 стръка магданоз. 1 чайна лъжица чубрица. 1 чайна лъжица кимион. 1 чайна лъжица черен пипер. 2 чайни лъжици червен пипер. 50-60 мл олио. 2 супени лъжици брашно. 1 чайна лъжица сол. Помесваме каймата с ориза и подправките. С намокрени ръце оформяме малки кюфтенца, овалваме ги в брашно. Нарязваме лука на тънки филийки, задушаваме го с горещено олио и малко вода. След като умекне, поръсваме с брашно, разбъркваме. Добавяме нарязаните на ситно морков и чушка, слагаме червения пипер. Наливаме малко гореща вода и след като заври, пускаме кюфтетата. Посоляваме, поръсваме с наситнения джоджен. Обелваме домата, нарязваме го на малки купчета. Прибавяме го към яхнията. В самия край поръсваме с нарязан наситно магданоз. Сигурен съм, че има още много гозби, които можеш да ни направиш. Но понеже не остана време за десерт, ще се подсладим на изпроводяк, както се казва, с сладолет. Лимонов топинг, сиропирани стафиди и аромат на ром. Браво. Сега ще сложи и за мен. Много се радвам, че успяхме да готвим и да покажем тази гозба. Аз научих много ценни съвети и хитринки. Мисля, че и за нашите зрители също бе полезна срещата ни. Така че остава сега да опитаме тази истинска мечта от сладолет, която трябва да се сподели. Да, алома, ром и стафиди е нов вкус. Това е за днес от Велики Преслав. Радвам се, че бяхме заедно. Желая ви успешен ден и до нови срещи. Довиждане!